Приятели, добро утро! Някъде около 7 часа те. Днес пътуваме към Варна, където за първи път ще се срещнем и ще участваме в организираните тренировки на Емил Златев, който е треньор по карате в спортен клуб Шотокан, треньор по плуване, бил е състезател по тенис на корт, занимава се с диетология от над 35 години. Има влог, има и свой блог, които аз ще споделя. В тях той споделя много интересна информация за храненето, за тренировките. С две думи, това е един много интересен човек. Много ми е любопитно да разбера повече за него, да видя неговите тренировки. И това, което най-много ме вълнува всъщност е, че ще плуваме в студените води. Температурата на морето е някъде около 7 градуса. На мен лично ми е за първи път, аз никога не съм скачал в студени води. Нямам търпение да го преживея това нещо, да видя как ще се чувствам. И ще задам със сигурност няколко въпроса на Емил, за да разберем неговата тайна, за да разберем повече за неговия път, да вземем знания от опита му, които да мога да споделя с вас. Защо според вас скачането и плуването в студените води могат да ни подобрят живота в по-дълъг аспект? Значи, първо, пребиваването на студено с разум, да не е неразумно, и директното влизане в водата прави така, че клетките усвояват повече кислород. Това е на първо място. Има ли повече кислород в тъканите? Има изличаване, изгонване на раковите нагласи в организма. Когато всъщност ние пребиваваме по-дълго време на студено, оксидацията, сатурацията, наблъскването на тъканите с кислород литва на много високо равнище. С това по принцип хора, които практикуват влизане в студени води, йога на студено и така, това са хора, които са първо дълголетни, второ са съкъла се на много висока възраст, причем 90, 100, 110 години, и трето не правят ракови и туморни проблеми. Но като изключим това, и това е чисто физическата, здравословната страна. Пребиваването на студено е всъщност част от медитативния процес. Медитативният процес е свързан с природата. Колкото сме по-спокойни, отпуснати, колкото повече въпроси задаваме и сме в тишина, вътрешна тишина, толкова по-близко сме до природата. А когато сме близко до природата, ние можем да контролираме тялото и тогава студът не е чак толкова студ за нас, а той е като приятел, който ни показва докъде са ни възможности. Тоест ние не сме адверсари,
и си знаем къде са невъзможности. Има доста хора, които... Може ли точно това да приложим не само с студа и с други неща от живота ни? Да преживеем някаква травма или С всяко нещо. болест, Всъщност, примерно? Да, значи ние живота го живеем почти винаги в някакви грешки или в неща, които трябва да преодоляваме. Ако ги преодолеем с бойко усещане, нали, така, бойкост, кораж, вяра, те заминават и ние си изваждаме само един извод и по този начин може да помагаме на други, които влизат в подобни въртопи. А ако ние минаваме само, дет се казва, по набаницата мека, какво няма какво да научим. Няма какво да се реши. Да. Добре, доста изчерпателно. Добре, така, имате ли едно правило или сентенция, която може да се използва от всеки, в която вие сте се убедили така от вашия път? То, предполагам, има много неща, но нещо, в което много силно вярвате и човек, ако го приложи, може наистина да му тръгне пътя по друг начин. Наистина трудна работа, Да слечеш всичко в едно, просто нещо... По отношение на хората да сме хора, да сме топли хора, готови винаги за взаимопомощ. По отношение на природата, просто да се учим от природата и да знаем най-важното, че всъщност никой не умира. Смърт няма. Ще завърша с това. Добре. Преди години, когато беше първия, това 84-та година лагер по йога горе в Вила, и докараха един много известен майстор по йога. Вътре бяхме към 300-400 души, всеки взел книжки, сега умира ли се, не се ли умира, какво и така. И когато той влезе, здравейте на всички, каза, и каза, спокойно, смърт няма, никой не умира. Те и аз така. Най-важното хората се притесняват от подобни неща. Никой не умира. Смърт няма и всичко е привидно. Така че всичко е цветя и рози, но не в този розовия смисъл на думата. Това е. Благодаря, искам да ви прегърна. Здравейте, приятели! Няколко дни по-късно след преживяването искам да ви кажа, че съм много добре, че се чувствам прекрасно. Студените води не са чак толкова страшни. Запознанството с нови хора също. Повечето хора ми казват, че съм млад и че имам време. Все още нямам семейство, нямам деца и това ми дава възможността да тренирам и да се грижа за себе си. Добре, но 95% от хората, които бяха на тази тренировка, са на средна възраст, а дори и малко повече. Това са хора, които са колкото моите родители на възраст. Когато човек се грижи за себе си, той се развива постоянно и няма значение на каква възраст си, за да го правиш. Нека това да бъде ясно. Ако може едно нещо да се вземе от това видео, нека да бъде това. Не може да чакаме да се разболеем и тогава да започнем да се грижим за себе си. Това е огромна грешка. Видяхте Емил Златев. Видяхте как изглежда този човек. Чухте как се изразява, как говори. Усетихте енергията. Здравето никога не трябва да се отлага. Никога не трябва да правим компромис със здравето ни. Не е казано, че всеки човек трябва да влиза в студените води, да бяга маратони, да вдига 200 кг от лежанка или да плува също толкова много километри, колкото и бягайки. Не е важно това. Важно е да започнем да се грижим за себе си. С малки тренировки, с малки усилия, всеки ден трябва да се изгради система и дисциплина. Не е казано, че всеки трябва да е спортист, всеки трябва да се готви за състезание. Не е важно това. Важно е да се чувстваме добре. Защото когато се чувстваме добре, ние, освен че успяваме да постигнем повече, така заразяваме и хората около нас и това има едно много по-положително въздействие след това. Надявам се видеото да ви е харесало, надявам се да сте взели нещо, което може да приложите в своя начин на живот. Моля ви, напишете долу в коментарите дали искате да разкажа историята на Емил в дълбочина, да проследим неговия път, неговите стъпки. Документирахме го. Това със сигурност няма да е последното видео с Емил Златев. Благодаря ви за подкрепата. От тук нататък продължаваме да разказваме историите. Ще правим много филмчета, подобряваме и техниката си. Аз имам нужда да подобря малко и говоренето пред камера, но това ще стане с времето. Това е пътят. Това е пътят към успеха. Благодаря ви, че сте с нас.
Желая всичко най-добро и до скоро!